Fire е до нас, Маска фестивал. Как се чувстваш след като точно слезна от сцената и пя много повече, отколкото трябваше? Всичко е супер, директно от Маска Фест, Бургас. Аз съм Fire. Специални поздрави за цялата аудитория на Боби. Чест и почитания. Как се чувстваш, качвайки се на тази сцена? Каква беше атмосферата, когато беше горе на сцената? Всеки път на сцената е уникално преживяване, всеки път на сцената е отговорност. Всеки път използвам сцената, за да предам някакво позитивно послание, така че да дойда тук и да хората, които са дошли и са избрали да прекарат тази част от деня тук с нас, да останат с нещо хубаво, с нещо, което да промени, ако не живота им, поне деня им, деня в който са били тук. И тъй като сме фестивал, който е свързан с автомобили, ти спомниш ли си какъв беше твоя първи автомобил, на който се качи и как го взе? Първия мой, който си купих, беше не толкова отдавна, хората много добре знаят за него, Boomer BMW, по-точно 7-ма серия, 96-та година, голяма моя мечта от един руски филм Boomer, реално, там се замечтах за тази кола и благодарение на едно мое приятелче Даниел Благоев от Самоков, тази мечта се реализира, той ми помогна много с покупката, с избора и с, нали, реално реализирането, понеже го взехме и беше реставрация, която продължава и до ден днешен. В момента е с чупени скорости и се оправя. За всички, които питат къде е бумера, отново е в сервиза. Ако имате BMW и то старо BMW, винаги ще е в сервиз, така че се замислете дали искате старо BMW наистина. Моля ви, много внимавайте. Ако искате старо BMW и мислите, че с него ще бъдете рапър и ще обикаляте по участие, няма да стане. В смисъл, не, няма да стане. Що не се замисли да си купиш още една пък за пътувания? Не. Ако си купи една, тя ще е за части. Тя просто няма да остане за пътувания, защото другата се чупи постоянно. И BMW просто е... BMW, това е един живот в сервиза. А ако трябва си тунинговаш дадена кола или първо BMW-то, какво би тунинговал на BMW-то и кое би му харесал? Първо аудиото ли би го направил или например нещо по визуалната част? Ами реално като всеки един рапър позьор, почнах директно с външната част, пребоядисване, джанти и трябваше да става първо за клипове и съответно това беше големия проблем, защото преди да оправя технически, я оправих, нали, да е готина, снимах и в клипове, всички я научиха и тя почна да се чупи. Така че учим уроците по трудния начин, чупим си главата, важното е, че не губим ентусиазъм и се радваме на процеса. Това е, човек трябва да се наслаждава на процеса. И последен въпрос, личен към тебе. Може да споделиш, въпреки че ние чуваме за твоите послания в твоите песни, до каква аудитория искаш да достигнеш и какво искаш да им кажеш? Ами реално аз имам голямата благословия аудиторията ми да е буквално от малки деца до техните родители, баби и дядовци. Постоянно ми пишат и си говоря, нали, с деца, тинейджери, подрастващи, родителите им, бабите и дядовците. Това, което искам да им кажа, е да са по-добри хора, да не спират да работят, да не спират да се развиват. Аз постоянно го повтарям това нещо на участия, че ние младите сме бъдещето на тази страна, че не са бъдещето политиците, понеже много хора ми казват: дай направи някаква песен, направи протест, дай да сменим правителството. Хората не осъзнават, че докато те не почнат да работят и не правят някаква промяна от техния личен живот, никога няма някой друг да дойде и да ги оправи. И това е голямата ми мисия като цяло, да накарам хората да са по-добри, да дават повече любов и подкрепа, понеже има много омраза в България, която усещам, че я държат хората. Това само заразява и чупи душите на хората. Искам да дават добро, да дават любов и да работят върху себе си, така че да имаме едно по-здраво поколение младо и едно по-добро бъдеще за България. И последен въпрос, тъй като видях, че много коментират формата на Fire. Чист ли е Fire или взима нещо, за да поддържа такава форма? Напълно чист. Даже в момента не пия абсолютно никакви добавки. Единственото, което пия, е витамин С и магнези. Всеки ден 4-5 литра вода, 20 часа глад и само месо, салати и плодове в летния сезон. Това е рецептата. Ебре! Да. Поздрави на всички, тренирайте. Всеки ден тренираме, когато имаме възможност, и дворазово. Така че, както ви казах и в миналия отговор на въпрос на Боби, всичко се корени в здравата работа. Не търсете хапче, което да ви оправи живота, няма такова нещо. Всеки ден здрава работа и правилна психическа нагласа.